продължа това, което Ганчо прочете само с две изречения. Затова представете си, в Светото Евангелие се казва, че едно голямо стълпотворение от хора, един цял град излязъл, за да посрещне Спасителя и за да го помоли най-парадоксалното нещо, което съществува в Евангелието, да си тръгне от града им, да си тръгне от живота им, да си тръгне от тях, защото не може ли да го понесат. А знаете ли защо не може ли да го понесат? Станало им неприятно заради прасетата, заради свините, които Бог допуснал да бъдат пресуети, да влязат в тях и да се сурнат по страмината и да се издават в морето. В този град живеели езичници и юдеи. То е ясно, че юдеите не ядяли свинско, ядяли езичниците. Та юдеите отглеждали прасетата не дори за да могат свините, не дори за да могат да се прехранят чрез тях, просто за да спечелят. И когато видяли това дивно чудо, което Бог извършил като господар на всичко, когато признали дори и бесовете, казвайки му, защо си дошъл по-рано да ни мъчиш. Като видяли господаря на всичко, помислили си, че може би ще им нанесе и още някаква финансова, материална загуба и събрали си всички единодушно, решили да го накарат да се маха. Замислите ли се дали ние приличаме тази гаверинска страна, дали прилича на нашата страна? Дали България, която по Конституция се води традиционно православна, не прилича на тия хора, които помолили Христос да си тръгне, защото Той не ги не уреждал техните страсти. Вижте как някакви убедени държавни чиновници стоят едва ли не на вратата на всяко училище и как като някаква жива цетка правят възможното дори името на Христос да не влезе в училище, но през задната му врата влизат какви ли не душевледни учения, йоги и дъновци с техните физически и духовни упражнения, довеждащи до смърт душите на децата. Вижте как като отвориш някой вестник, като влезеш в интернет и отвориш някоя медия, колко често можеш да намериш там дума за Христос и колко често фотографии за църквата му. Вижте книжния пазар и се очудете, защото там има десетки, стотици книги за какви ли не духовни, Бог да ми прости думата, изручни, довеждащи хората по пряк или по малко по-далечен път до бесовете. После ги водят при нас, да ви кажа, понеже съм свещеник. Водят ги при нас и казват, ами ние сега какво ще правим? Когато най-после се види явното пагубно влияние на бесовете, скрито за тия учения, тогава настъпва всеобща скръб и ние сякаш ще сме длъжни да помогнем. И ако случайно нещата се оправят, нещата се тръгват по стария начин. Така не може да се живее както ние караме. Не може да живеем без Христос, понеже нашата страна е видяла какво е да се живее с Христос и какво е да се живее без Него. Защото да се живее с Христос всъщност е предвкусване на Царството Божие още тук на земята. Защото патриарх Евтимий говори във времето, когато живее, че да си българи във времето на процъфтяването, не си казва по нашите земи, че да си българи на богословска харизма. И обратно, ние знаем, че във времето, когато Христовото учение не е било процъфтяващо по нашите земи, тук е било сякаш, че плач и скърцане с зъби. Още тук не е бил сложен жесток господар, който да ни измъчва, така че да се сетим какво е състоянието на човека в ада. И тъй какво можем да направим? Всеки един от нас може да се противопостави на мястото, където е на това явление, като допусне Христос изцяло. Не малко Христос, а малко либерален дух,
малко източни учения и малко така западна възхита от новия папа, който е много готин. Чували сте, че всички казват, папата е много готин. Значи Христовите казваше, кой съм аз, че да съдя, казва хомосексуалистите. Чухте ли това? Прочуто, от което, изявление, от което възторгнаха всички български интелектуалци. Казва, кой съм аз? Ами, мислех, че се представяш за наместника на Господа на земята. Е отговор. Мислех, че твърдиш, че си наследник на апостол Петър. Не е такъв, разбира се, но все пак, нали, за такъв се представя. Кои сме ние е много просто. Ние сме тези, които пренасят Христовото учение, Христовото благовестие за спасение на човека във времето до всички нас и сме длъжни да изобличаваме недъзите, длъжни сме да изобличаваме онова, което отвежда човека до компанията, до вечната компания на бесовете и онова, което го довежда до Господа. Длъжни сме да различаваме злото от доброто, лъжата от правдата, щастието от нещастието. Иначе горкони. Ето това е. Може всеки един от нас да свидетелства пред света, че е Христов, че е християнин, че той обича Господа и познава Неговата истина, че познава Господа Исуса Христа именно като Бог, който е донесъл своето откровение и че Неговото откровение е истина, да свидетелства там, където е, сред приятелите си, сред братята си, в семейството си, където попадне, да могат да виждат хората една алтернатива на християнска нормалност в едно напълно ненормално общество, което с голяма радост, с голям възторг, опиянено се е втурнал към своята погибел, така както казва един датски философ, Сирен Киркегор, който казва така, че веднъж попаднал в един театър, където декорите са запалени. И излязал един клоун и казал, че декорите горят и всички започнали да пляскат и да се възхищават от смешката, която им е казал. Той започва да крещи неистово и те пак започнали да ръкопляскат още повече. И струва ми се, казва, така ще загине света под шумните аплодисменти на хората. Ние сега чуваме истината не от някой си шут или клоун, а чуваме от Светия Олтар, от думите на Евангелието, чуваме от думите на светите отци, чието учение Светата Църква пази и която ние, духовните клоуни и сегашните някой път свещеници, сме длъжни да доведем до вас, макар и да сме крайно недостойни. Ето такъв извод може да се направи от днешното Свето Евангелие, че всеки един от нас е длъжен да бъде спирачка, да бъде алтернатива на днешното ненормално състояние на нашата страна. И освен това и най-важното, те го чуваме, че излезли да го молят да си тръгне от тази страна. Ние сме длъжни като Христови да го молим той да остане. Да направим възможното всеки, когато казва правилото си за себе си, за близките си, за родата, за децата, нека помни, че той има ангажимент не само към родата и към децата, а че всички ние сме един род, които живеем в тази страна и всички ние е най-добре да се спасим заедно, понеже заедно сме дошли на тази земя. Никой не е безотговорно за страната си. Всеки, когато казва правилото си, да се моли на свети Иван Рилски или на свети цар Борис, ли там има в молитвеника за молитва и за Отечеството, да я казва, защото имаме примера на пророци, които изобличавали греховете на хората, но когато хората не чули, те попаднали в плен и в робство заедно с тях и плачели на едно с тия, които вършили нечести. И така ние можем да спрем нечестието с живота си, с примера си на нормални християни и със своята, най-вече със своята молитва. Още веднъж честити, да се направи, да се не стана.